Здравейте и добре дошли в Supercharged. Присъединявате се към мен и Tesla Model Y 23 година Long Range с 514 конски сили, 75 кВт батерия и два двигателя с All-Wheel Drive. Както се досещате, ще правим тест на пробега на този невероятен автомобил. Сега ще влезем в колата и ще ви разкажа как точно ще протече теста. Започваме! Разбира се, трябва да отключим колата, да отворим порта за зареждане и някакси с една ръка да вкараме бруталния кабел. Ето, на тази станция, конкретно колата тази зарежда автоматично, така че веднага ще можем да видим скоростта на зареждане. Започваме с 30 кВт. Сега ще влезем в колата, със сигурност е доста студена батерията. Ето ни в колата, започна зареждането, 40 и няколко киловата. Горната част на зареждащата крива не е чак толкова съществено, колко е загряла вашата кола. Аз дойдох на сравнително висока степен на зареждане, така че тук сме на 84%. Теста ще протече последния начин. Тук зареждаме до 100%. Игнорираме това, което ни съветва Теслата за всичките не LFP батерии да се зареждат до 80, максимум 90% при дневна употреба. 80 даже е най-добре. И зареждаме абсолютно догоре до 100%, докато не изключи системата директно от чарджера и каже, че батерията е пълна. След това тръгваме от тук надолу до първата детелина, правим обратен и тръгваме към Пловдив. Скоростта, която ще поддържаме, е максимално близка до 140. В момента е 1 градус, доста студено е днес. Днес вече си става зима малко по малко, но и е нормално, защото е декември. Обаче ние ще се опитаме да се движиме, където е сигурно и окей, да се движим с максимално близко до 140 км в час. Това е максимума на нашата магистрала и затова моят тест е единствения в света, който е с 140 км в час по магистралата. Караме, докато не стигнем на между 55 и 60%. При Теслата прогнозите са супер точни, ще видите като стигнем до този момент. Тя ще ни каже на колко ще се върнем точно до тук. Идеята е тук да дойдем с около 10%. Целта е от 100 до 10, 90% това е реалният капацитет на батерията, който ще използвате в ежедневието си. Рядко ще ви се налага да зареждате под 10%, така че за мен това е най-логичният рейндж тест. Останалите 10% добавяме математически накрая, след като свърши теста. Това е нашия тест. Сега зареждаме до 100%, слагам камерите и тръгваме. Ето ни вече в последните минути, може би някъде около 25 минути отне, ще видя после точно колко е. Стори ми се, че е горе-долу толкова, от 80 и нещо до 100%. Има още някъде минута-две вероятно. Ето го, заредихме 3 минути по-късно на 100%. Сега трябва да извадиме кабела. Една прекрасна локация за зареждане е тук. Както виждате, Regenerative Braking ще е намалено, защото цялата батерия е пълна. Ето на 100% сме. Сега за пътуването, това, което ще променим е, че няма да работи подгряването на седалката, колкото и да ми е неприятно. Автоматично климатик на ниска стойност, държи си 22% и други неща няма да включваме. На триповете няма да рестартирам трипа. Има си един трип Supercharged, откакто аз се карам. Ще гледаме Since Last Charge, това ще е на самия range тест. Камерите работят, ето ни. Потегляме. Тук направих още една локация за зареждане, още един чарджер с 2 диспенсъра и 180 кВт мощност. Така че тук си става един много приятен хъб вече с до 4 коли, можете да зареждате едновременно. Чакайте сега да сложим това тук. И сме на път. Внимателно караме сега, докато излезем на магистралата. Тук имаше полиция в обратната посока, не само я имаше, все още си я има. И тук правим обратния завой. Колата е изключително комфортна и завоите седи страшно стабилно.
All-Wheel Drive напълно се подчинява в завоите и нямате никакви проблеми. Времето е доста зимно, заваля сняг, както се вижда може би. 1 градус е температурата навън. Днес цял ден валя. Да се надяваме, че нямам никакъв регенератив, понеже съм свикнал с Теслата, че като отпуснеш газта и тя чувствително почва да намалява. Така че всичко е перфектно. Спряха тира, току-що колегите полицаи с това фенерче, много ме радва. Показват кой спират очевидно с фенерчето. Светкат му в очите и ако ти светна, значи си ти. Интересно решение като цяло. Ето тук, след още няколко метра, вече сме на магистралата и съответно вече можем да ускорим. Ето тук. Колата има изключително приятна возия, в никакъв случай не е супер луксозна, но върши работа. Сега в момента сме с зимни гуми, което е нож с две остриета за возията. От една страна е по-мека, защото самия каучук е по-мек, за да може да имате сцепление в студеното време, но от друга страна пък е по-шумна, защото грайферите са по-различни. Ето ни някъде около 140 км в час. Ще сложа на 141. Мисля, че това беше точната скорост, но ще го проверя с GPS след секунда. Първият снежен рейндж тест в канала. Съответно и не знам какъв резултат ще постигнем, защото условията са мокър асфалт, сняг и 1 градус. В планината предполагам, че ще падне още температурата, но пък към Пловдив вероятно ще се затопли. Сега ще видим как ще бъдат като температури, но при всички случаи теста започна. Да. Теста е доста по-различен от обикновено, защото температурата е доста ниска и асфалтът е леко влажен. Съответно, това е доста безразсъдно, ако караме с 140 навсякъде. Където е по-сухо, със сигурност ще караме бързо. Но дори в този хубав участък усещам пътя доста лигав и не мисля, че е разумно да се кара с над 130 в това положение. Въпрос на опит е това нещо. Такава е преценката на шофьора. Без да преувеличавам, вече караме 20 на километра и не е имало никой, който да се е опитал да ме изпревари, даже и близко. Може би това е причината и за останалите водачи да внимават как карат. Тук днес цял ден валя, аз понеже и по-рано днес карах по магистралата за другия тест и съответно въобще не е изсъхнало. А сега е 1 градус, така че нещата си отиват към лед, заледяване. Иначе, като поведение, колата е изключително приятна за пътуване по магистрала, дори в тези зимни условия. Липсва ми подгрева на седалката, но като изключим тези древни нещица, колата си се движи много, много добре. Проверих 141 км в час е 140 по GPS. Това, което е супер досадно обаче е чистачките на Теслата. Както виждате в момента, нито една снежинка не се е разтопила по предния джам, но Теслата маже и си мисли, че снежинките всъщност са дъжд, което е доста досадно. Най-лошото е, че без копчетата на Митко от Sexy Buttons не мога и да спра автоматичната чистачка, ако искам да карам с някакъв Assisted Driving. Неприятни условия за шофиране, каквото и да си говориме, ако трябва да държиш скорост. Ако не бързаш, няма лоши условия, ако не бързаш. Ще се включиме на 75%, ако до тогава тези чистачки не ме вбесят. Тук си стана истинска снежна буря. Наложи се да се намаля, защото вече имам и проблеми с видимостта, а и по
пътя има доста вода. А като се оплакваме, че са ни много шумни колите вътре, ако може да чуете какво се чува от камиона, който е пред нас, предполагам този човек, като си легне вечерта и се чува в главата му нон-стоп. А изведнъж от някъде се появи трафик, който нямаше досега. И в лявата и в дясната лента има коли. Ние вече се приближаваме към първия чекпоинт, който са 75%. До тук почти 25 кВт часа на 100 км на изкачването. Обаче от тук надолу вече не е толкова изкачване, така че би трябвало да почне да намалява това число. Ето ни, наближаваме до 75%. Иначе тук си караме с 140, няма проблеми. Асфалтът е хубав, не е мокър. Има някакъв супер слаб дъждец, който бих казал по-скоро е влажността във въздуха, отколкото да вали нещо, но все пак мокри предното стъкло. 75%, ето го, стигнахме 75% и сме минали Sinus Charge 81 км. Среден разход 21,8 кВт часа на 100 км. Ето ги тук долу. Доста добре. Трябва определено да похваля Тесла, защото вече към 100 км минахме, плюс днешкашните около 100 преди това. Нито за момент ползване на автопилота и изпреварване на десетки камиони до сега нямаше така наречения Phantom Braking. Или са го оправили, или са го намалили, но със сигурност при някои от тези изпреварвания на камиони моята Тесла преди набиваше абсолютно безмислени спирачки. Тук много адекватно, направо съм учуден. Значи може би най-накрая са решили този проблем от Тесла. Браво! Браво! Така, сега да видим на колко процента ще трябва да обърнем. Вече сме на 67. Сега ще го пробваме да ни закара до София. Take me to Sofia Airport. Така, в общи линии ни дава да обърнем след 6 км. Но съм сигурен, че ще можем да направим още малко нататък, така че няма да взема веднага първия изход. Така ни дава да стигнем в София до летището в София, което е след началната ни точка, с 25%, което значи, че е твърде рано да обръщаме. Ще караме долу към 55 тогава. Това е официално първата кола, която ме изпреварва, или поне се опита да ме изпревари, не съм сигурен дали ще ме изпревари. Само че ако няма да ме изпреваря, да се маха, защото асфалта в тая лента е покъртителен тук. Официално вече имаме първа кола, която ни изпревари за цялото пътуване. Пернишка Хикс петица. Какво друго може да бъде? Ева, човек кара с 140 и нещо, което доказва, че дори в това време има хора, които биха се интересували от разхода при 140 по магистралата с електрическа кола. Добре, този изход сега към съединение ще го изпуснем и продължаваме към следващия. Ще гледаме тук горе-долу да показва някъде 15% и тогава ще обърнем. Сега Теслата скоро пуснаха един списък някъде в пространството в интернет, в който обясняваха абсолютно какво взима предвид тази предикция в вашата кола, на какво се базира, и параметрите, по които бяха вътре, беше огромна бройка. Така че това не е някакво число проценти тук, което са фърлили и се надяват да оцелят, а е базирано на страшно много неща. Ще се опитам да намеря скриншот от това, за да ви го покажа. В общи линии беше температура на въздуха, посока на вятъра, натоварване на магистралата, в смисъл натоварване на трафика, денивелация,
скорост на автомобила, планирано въз основа на това, което до сега си карал и така нататък и така нататък. Страшно много фактори са. Затова, когато се катите в Тесла, тази стойност тук долу, дето я гледате, ако не си промените начина на каране, би следвало да стигнете с много близка до тази стойност проценти. Ето и тази отбивка я изпускаме нарочно и сега тя ще прекалкулира следващата. Предполагам веднага и вече би трябвало да сме близко до... Да, ето вече тук сме съгласни, защото все пак трябва да допуснем, че ще има и някаква грешка. Минимална. Така че мисля, че това е един добър буфер. На 14% ни дава да сме на летището. Последната, която е възможна, тук вече ми дава да стигна на 7%, дано се вижда на GoPro-то, ако не ще го увелича, но в момента при същите условия, ако завия след 6 км, ми дава да се прибера на летището с 7%, което мене ме устройва, защото 10 ще бъде преди да се приберем в София. Предполагам, че на връщане ще почне да казва, че трябва да седа под някакви километри, за да мога да стигна до тях и така нататък и така нататък. И малко ще намаля температурата, защото умирам от жега. 22 градуса е направо брутално топло в момента. В някои коли 22 градуса ти е направо студено, в други, като сега тази, умираш от жега. Така че това винаги е някаква променлива между 20 и 22 градуса. Гледам да са на всяка кола, като правят тестове. Ето тук към Раковски си обръщаме. Ще трябва да намаля вече. Още километри и половина. Не знам за какво карат тия с 50. Добре да е 100, но има километър и 100. Сега зад тира ли ще караш километър и 100, пич? Хасково. Не знам, може пък да отида в Хасково човека и да не бърза. И завиваме към Раковски. Аз се надявам на връщане условията да са подходящи, поне в една част от пътуването да мога да си поддържам високата скорост, за да не разваляме съвсем средната. Нали, това зависи от атмосферните условия, не от нас, така че каквото можем да правим. Ето тук си направихме доста приличен като скорост завой. Обърнахме и вече сме готови да се включим в магистралата към София. Мой малък Лондон, както знаете. Ако не знаете, сега ще пусна няколко секунди, за да разберете откъде го повтарям това мой малък Лондон. Доста често като кажа, че пътуваме към София. София, София, мой малък Лондон. София, София, обичам те. Ето ни отново на магистралата. Тя е мокра. Резултата със сигурност ще го пише върху мокра настилка, защото през по-голямата част от пътуването бяхме на мокро. През доста голяма част също валя. Така че този резултат зимно време 6 градуса е тук в Пловдив. Значи смятайте колко е студено, след като в Пловдив е 6 градуса. Пловдив никога не е 6 градуса, тук винаги е топло. Както и да е, ето ни с 140 км. Все още можем да си го позволиме. Има някакви тирове, но като цяло е окей. Наближаваме 50% и както и предположих, сега ми казва, че трябва да стоя под 135 км в час. Точно под 135 км в час, видиш ли, за да стигна на 3% на летището. Ние, слава богу, не се целим да стигнем на летището, чак и по-рано ни стига. Камо ли пък с тази скорост. Така че нямаме никакви драми. Би следвало да си стигнем спокойно. Имаме 52%, за да минем около до там с 125 км, значи още 110 някъде, 120 всъщност, да, ето го. Сега ще видим как ще прогресира това с намаляването. Предполагам, че колкото по-малко проценти ми остават в батерията, толкова повече ще трябва да намалявам според Теслата. Ето ни на 50% хора. Минали сме 154 км с 140 по магистралата. В интерес на истината, с изключение на 2-3 места, в които карах по-бавно, успях да си поддържам скоростта. И в момента, въпреки че
леко влажно на пътя. Не е проблем, защото няма завой, няма много и трафик. Теслата взе, че се притесни много сериозно и казва, че в момента ще стигнем на църна маца на 1%. И даже ми казва, за да стигна до там на 1%, да намаля до 115. Дава ми, че няма да мога да стигна до там, което е доста забавно. Не знам откъде и хрумна. На 25% сме и сме минали 209 км, но в момента при това положение Теслата ми казва, че ще стигна на 1% на чарджера, от който тръгнахме, което не е обещаващо. Което означава, че и тя се е объркала с сметките при тези атмосферни условия или се презастрахова. Доста натоварен е трафика наистина и от камиони, и от коли. Уж е неделя вечерта, по нищо не си личи, лудница е на пътя. И все пак е в 10 часа вечерта, нали, не е след обяда. Приятели, близко сме до края на задължителната програма в нашия тест. До зарядното остава 25%, което означава, че ще трябва 25 км, което означава, че ще трябва да намаля. Теслата ми казва, че ще стигна ето ни на 10%. 10%, 244 км изминати. Сега ще намалиме малко. По принцип, дори да не намалиме, ми дава, че ще стигна на 4% до там, откъдето тръгнахме. Само че аз ще намаля, защото най-вероятно ще отида направо на суперчарджера, за да видим при максималната възможна скорост, която можеш да вземеш от версия 3 суперчарджер, каква крива на зареждането ще получим. Това е теста, за разлика от моите Тесла, тук нямам Tesla-Fi. За всички, които искат да имат всякакви статистики за тяхната Тесла, препоръчвам и да си купите този тул, да се абонирате. Има линк в описанието на всяко едно мое видео за препоръчан линк, малко отстъпка през моя канал. Там показва всякакви неща за това пътуване. За съжаление, тук на тази кола го нямам, но ще го изчислиме по добрия стар начин, чрез математика. И ще се включиме от суперчарджера. Ето, стигнахме. Казва ми да помисля за евентуално друг по-малко натоварен суперчарджер. Надявам се да не е чак толкова натоварен в 11 часа вечерта. Но никога не се знае. Когато тръгнах насам, пишеше, че има 3 свободни. То как е спрял на средата на входа като директор такси. Ето го любимият на всички тесладжии мол. Неприятно преживяване е всеки път, като идваш тук. Докато не го оправят този суперчарджер малко. Или просто не направят още 1-2 в София. Е отвратително. Ами на шега на майтап май няма 3 места свободни. Има такси, хора. Зареждащо такси. Абсолютно пълен е суперчарджер. Жестоко. Ето ни на суперчарджера. Температурата на батерията не беше много голяма. Между 22 и 29 градуса беше нещо от този сорт. В крайна сметка тръгваме с 200 кВт. 208, сега ще видим доколко ще се вдигне. 11, 17 и 18, всъщност и 18 включих колата. Това е сега остава само да видим за колко време всъщност ще зареди от 1 до 80%. Ето го на 80%. 34 минути от 0, кажи речи от 1% до 80%. Не е зле. В никакъв случай не е зле, но не е и вау. Приятели, надявам се видеото да ви е било интересно. Резултата в крайна сметка за Model Y Long Range с 75 кWh батерия е 268,4 км, малко под 270 км, на студено, в зимата, дъжд, сняг, мокър път, въобще най-гадните възможни условия
но малко под 270 км с 140 км в час по магистралата в България. Не забравяйте да се абонирате и да ударите по един лайк и ще се видим в следващото. Благодаря. Чао!